Бойко Борисов ще оправя държавата! Го вземам! Бяга нататък, мама ти да... Дръж гумата, бе! Не съм ти видял нещо. Да, ако тук има частен самолет, бих го наел да излети и да почвам да летя. Ако тук има частен самолет, бих го наел да излети. Искам и тъй да съм. Да помагам на държавата, да си гледам работата. Не съм инденец, господине. Шофьор. Шофьор на какво? На кола. Какво ще кара с тази кола? Колко има? Хора, момичета. Желязо, бакър, хира. Правите цирки, бе! Тази вечера съм хубаво, ще танцувам само теб. Ако съм влязъл в Червен бряг? Аз откъде съм сигурен, че сте влезли в Червен бряг. Значи закона е различен в зависимост от това от кой град идвате. Ти паеш от газа? Аз сега съм правил шифрерите. Защо ще паеш? Обрепено дърта, дай да те натърта. Искам да се обърна, искам да направя едно обращение към Азис. Азис, обичам те. Ако не ми пуснеш, ще ти порежа газа с тази болтия. Аз не съм повярвал, че Азис е такъв човек. Разбираш ли? Че спада по мъжа. Така е? Да. Не вярваш? Не вярвам, бе. Защо? Той и аз съм такъв. Разбираш ли? Да. Той и аз съм такъв, ама не го показвам. Какъв искаш да станеш? Алкохолик. Сега в момента защо не си в училище? То вика ми. Много харесвам софиянките. Искам да чукам. Аз спадам по жени. Измежду другото, мога да опаткаме някой мъж. Всеки си има вкус сега, нали? Аз, например, съм 10, друга съм 15. Всеки си има вкус, ама ти между другото изглеждаш Да, но ужасно. и сега, аз, например... Кой мъж мога да иска тебе? Ти изглеждаш ужасно. Всеки вакс има пътници за тази работа. Като прави гледа от ухото от интернет, чанакале робокопа. Как минеш артата чанакале, отиваш определена Европа. Аз съм се казал София Марунова. София. Аз съм на особен етап. Какъв е той? Това са 4 мастики, примерно. Това е етапа, да. Кръстина на 36 години преди дни завършва своята 28-ма бременност. Страшно става, дано да няма жертви. Защо се напикаваш, приятел, ти казвам? Напикава се. Кой се е напикал? Кой се е напикал, викаш? Приятелката му. Женска работа плита и той как хубаво си отпалил печката, сега вече ще направим и секс. И вика, имаш ли маргарин? Викам, нямам. Съблече са гол, пак ма съблече гол. Долни келеси, гледай го. Един като гей. Същото не мязат на човек. Оне вож го примахват и поставят мен. Аз ще бъда винаги на първа линия. Да представя България. Когато мъжът ляга върху жената, той изважда мъжкият цепалов орган и го вкарва женският полов орган на жената. Не можем да пробваме отзад. Но сега не си ли пробвал? И там ще боли. Елви облекотява и най-твърдите. Много ми се чука, много съм се надъхал. За какво съм дошъл от такова София? Чука ли са, бе, чука ли са? Да те поглади, да ти се ослади. Арема! Елама! Тафинка, Калина, Митко, Иван, Атана, София, Радко. Не мога да ги спомня всичките деца. Не мога да ги кажа всичките. Васил Левски и Лъва искаха да убиват, моето сърце се спря и четах молитва на ключа християнски ключ. Есть горе-доле 6000 конски сили. Знаете ли как трябва да попълните бюлетин? Да. С какво се зачерпва? С химикал. Анджелина Джоли всъщност хубаво филм, да. Хубаво, много филм. Аз представям, че това е нещо криминален, като криминален.
Анджелина Жоли правят филмите като приказка. Аз пасвам случай. Продняш. Аз като се обличам на първата река. Или 10 приятелки да имам, но хубав съм. Не като тях да отивам да се звагам. Колко срещи ще направиш? 10. Колко? 10. Повече? 10. 10. Как ще ги правиш срещи? Така. Аз ще бъда силна рока. Аз ще бъда силна рока. Ще танцувам само съвет. Беби са, мога много да ева. Путка не му давам. Той ке ме умори, той ке ме разпори. Как си изкарва човек в изтрезвителното? Особено. Какво се случва? Откъде знаеш какво се случва? Ау, жена! Мамо! И то всичко не е гадно. Имената не мой да кажа, егенета не мой да кажа, кога са родени, датата не знам. Бъркам ги. По шампионска книжка, обаче грамотен съм. Грамотен съм, не знам да чета да пиша. Грамотен съм, да. Не грамотен, не грамотен, не грамотен, да, грамотен съм. И после Васил Левски Лъфа щеше да умре в Германия с кокомявкани прашинки с сачми фърлили са. Айде, ела да вземеш жълтицата, ела. Латка, бе. Латка да си. Ела билета, бе, билета, ела. Не, важно е. Къде да се напуни. Мамо, дига. И знаете ли къде се поставя пълният член? Какъв смисъл? Какъв член? Пълният член. Не искам да говоря. Тези букуци да се разкарвам. Ами се държа като мъж, не като тях, или да простувам, или да правя, или да спирам колите. След известно време жената почва да е болекорема, става лоша по връстица. Обичам почти всички хора, които имат пари. Едната летяща чиния издигна всичките мънчка дете, християнски ключик на главата, летяща чиния детето, мъничък. Това не е дънка, добре. Те са гадни, те са глупи. Много обичам да карам на магистрала. Кръстина вече е разбрала единственият сигурен начин за предпазване. Ще изпа отделно, за кой ми този дете? Ща? Що би иска да отиде чуш, да фани неща вече, измръзна ми с теждица. Да простутувам и си гледам работата. Това е от мене. Коя му да е. На майка ми оптиката на всичките. Ще ва избия всичките. Ретивете ми жената раздат, то е положението кака. Синя камера, жълто-синя камера. Васил Левски Лъфа, Терминатор 2 паяка. Показва интернета. И сега уче Нигерия, бате Unlimited, майка ми сирахта в Нигерия. Така сошки лайки да ставим крашна свистни, сошките 15 лайки изчукам. Да ме вкараш, ме покажеш. Да. Ти си мръсен, как да те вкарам вътре? Да. И какво правиш тебе? Ляга става с тебе. Как ляга става? Разкажи по-подробно, кажи. И бета, какво та прави? И в корема ти няма 3 литра сперма. Да хвърлим, кажи. Не знаеш коя да хвърля. Така. Не знам къде да хвърлим. Лепил, дишаш ли? Дай да видим какво има. Дай да видим. Дай. Защо дишаш, Лепил? Ние са дети, моя мъж работя задно, бе, мукло. Черепа и коски, дето тура на вратата му. Да. Аз съм циганин, обичам. Владо да ме бие в главата. За 6-9 майче ми хареса и точно сега аз не знам къде съм. Маркуча си към мен насочи. Удреме хормона и свалям панталона, а ти като Матрона поемаш микрофона. Ти бе, тя присъкнеш. Не, бе. Това се прави. То голямо отзад матрак има да бате. Много голямо, бе. Давай! Разтекено бората! Ема първия! Давай! Какво е Homo sapiens, знаете ли? Това нищо си няма представа, не се излязли малко, че не знам за какво става. Те дърти хора как да те имат?
Аз се отпуснах нещо. И ние дойдохме малко да съберем тухли. И аз имам 5 деца. Не, в момента не крадем. Ай, суга, бе. Ние си взимаме, това не е кражба. Да, обичам смактай си фацките, хубаво играе. Вай отидих си, гледахме на него. Прилича на нас, хубави неща права. Бият се, продължават да се бият. Наистина, бият се, това е наистина ужасно. Дано да няма кръв. Цигани, турчета, българи, немци, германци, италианци, германци, американци, нигерианци, всички летящи чини различни са. Ние сме гадни педераси. Никъде не ми остана, навсякъде съм наебал. Какво значи навсякъде? Навсякъде, че ти сега ли се раждаш? Аз мога го намеря да пикаш, бе, мукло. Много ви благодаря, господине. Да! Какво ще правиш? Бу-бу-буй! И ба се змеята! 2 метра! Питам ето нищо, така се оплаших там. Кой лопа? Мълчи се. На втория път пак се лопна. Кой лопа? Пак се мълчи. На третия път вече пак лопа и аз вече с страх. Кой лопа? И като казах кой лопа, светнах ламето и казах свой лопа. Що хлопаш, бе, да почнем от начало сега. Уни терат апарат с вискална памет. Касов апарат. Она е 1912 година жената, бе. И може ли да има още такива идиоти в тази държава? Няма да се интегрира, трябва да се напръскат с зарин, бе. И тая е интеграцията. Хитлеровата отрова, веселта. Да, хеликоптер, напръскаш ги махлата и се вален га станеш. Кой е оторал жан, кой спал вънка. Като гасянки да ритат и тая е интеграцията. Ама няма как ти ме правят, аз ще това ще теба майката, ще теба и драмото ще теба. Ще го ще опада стага. Ще вияба майката, ще вияба гън, ще вияба. Чули, ще вияба стага. Друга че теба майката теба. Друга на време. Друга ще ти богата майката ще яде. Чули. И едно дълго изречение, как може значи или иначе я бия. Отвори, бе! Паткърги! Чакай! Чакай! Паткърги за душата! Паткърги! За душата! И каза, къде има свинска маса или маргарин да направим секса удобен. Рекой, где да взема свинска маса? И бъркал с пръста в газа си и писал. Зинко плюс Монте равно на ебан. И стумби една друга овца в друго стадо, след това се върна в нашото стадо и избуши още 2 овци. Мащо да знаеш, ще ти побъркам живота. Побъркам живота, бе, ти познаш ли в кой съм аз, ще ти побъркам живота, бе! Недоносеник! Тя козата върза на близко до това, до полата да не мога да шава. И Славчо се събори от панталоните, ти казвам. И обработва, ти казвам, с най-страшно такова, по най-насилствен начин. И козата надаваше много такива жални звуци. Скарахме се, нали? Са моли на него. Ще ям лайната, господине, молите се. Дай ми детенцето. Не чувам какво ще направите, господин Плевнелиев. Кажете конкретно. Какво ще направите? Това го чуваме 24 месеца. Какво ще направите наистина ясно, открито и честно, за да има в България свободни медии, а не медии, които са субсидирани от една страна, от други са на рекламни договори от ваше министерство, от трето разполагат с кой знае какви пари. Моля ви, не ви питам наивно. О, това съм го виждал тук лично. Тук в един комшийски обор имаше едно циганче Славчо. То са сцени с козата, примерно, защото те имат по-такава опашка удобна, нали? И овцата трябва, нали,
Тя миши тук погледни. Мръсни си им отзад това задниците и трудно ще стане. Пърне човек, това е наша пресконференция, не е пресконференция. Това не е ваша пресконференция. Ние сме ваши избиратели. Това е наша пресконференция. Има едно място на този свят, където пролетните мъгли обгръщат зелените върхове, а в долините под тях Побързай. Да го правя искам, те да се натискам. Побързай. Нека да дойде. Не знам какво му очаква вътре, но съм готова да рискувам. Значи 4 в 5, 25, нали? Крилата от тихуя и с извинение. Обинади ги на майка ти наймат да мотора! Искам само да ви кажа, че Държавна сигурност е замесена. Не можете. Няма да включим роми. Така ли? Да. Не да роми, така е. Много големи мишки. Като котка са. Мишка ми болката си е предсрочно. Няма да пада по гръб. Рочно няма да се поделя. Че ти в майката! Мръсна! Но защо така стана? Това не искахме. Аз съм виждал как се бият с кутките. Той искаше да става Lifeboat Security, няма капитанско право. Но защо така се получи? Всичко между нас с теб. Заради това пърляхме домати яйци и красти пърляхме. Когато я държи в ръката пиратката, след като я държи в ръката, тя излъчва едно лошо предсказание. Тези сълзи на очи, искаш да ми кажеш нещо ли? Не можах да извикам в Айтос германска полиция. Убил ли си нами? Да, убил, съжалявам. Взимаме отпуснато и се тръгваме на друг училище. Ще търсиме друг училище. Аз съм чист българин. Алкохол пил ли си? Не, бира. Краката и глас събират смисъл такъв, младите обират на газа. Ти не виж да го качваме! Благодаря! Гази апарата! Мърдял, пикаял, това как може да керал да прави? От психиатрията правят електрошокове на всички млади хора по електронен път. Участвала съм на Мис Естествен бюст и обичам да позирам, да се снимам. Искам във видеоклип да се снимам, ако може и в реклама. Да го духа! Много да го духа! Силия да го духа! И да пукни от духа ни! Да, краде се, денонощен се краде, денонощен спират влаковете. Те спряха, за да ги блъсна. Има червен детектор с шапчица. Има и лилави светлини, аз нищо не разбирам от ток. Я ми кажете, кой е виновен за глобалното затопляне? Комунистите. Аз съм чист българин. Хубаво, краката и главата обаче хмушки събира се. Младите запират на газа. Жена се не прави хубаво, аз те я правя. Аз къде я правя моята булка? Тогава става най-хубаво секса. И тогава детето става красиво, супер става. Защото странно го под кукуроса. Да, груби хора, гадни, злобни. Какво завиждат, какво има аз, че ще ме завидят? Нямам силикон, имам малки цици. Ако спечелиш първа награда, сега ще... О, не. Трябва, аз си харесвам малкия стегнат бюст и плюс това ми се Обичам френските ласки и така нататък. Мога да ги зволя. По всяко едно желание. Затова раждат. Нали затова раждат? За да може и да се размножават, така нататък. Кирия, вътре, сух, да я боли да плачи, да търси майка ти, да я боли. В Айтос бях убивана в продължение на 2 години с ток, ме нямаше. И аз се идосах. Бука, запали ми цигарата. 7 часа след обед няма човек, който да не е употребил 2 бири. Аз съм употребил 2 бири, да. Непрекъснато се обличаха в жълти дрехи. Казаха, че косата ми е жълта. Няма да се поделя. Точно.